От Крю. Те се завръщат на сцената на Варна Рок Адвенчър за още метал приключения. Мотото им е сила, гордост, уважение, семейство. Ще ни завладеят с експлозивната си енергия и уникални импровизации. Очаквайте група От Крю на сцената на Варна Рок Адвенчър на 9 август, Аспарухов парк. Здравейте, ние сме От Крю и ви очакваме на 9 август във Варна на благотворителния фестивал Варна Рок Адвенчър. Или както твърди слоганът на фестивала: бъди тук, бъди рок.